беше голяма работа, къде беха почнали да го правят, и ако беше направен тунела, и ако беше останало да не се зафащат русняците с съюза да се бият, аз ще я съм кмет на Охрид до сега. Започва строителството с 1942 година. И беше почти прокопен тук тунела направен, обаче вследствие на капитулацията на Германия, майде взеха ти инженери повече техни такова, обаче като дойде демокрацията всичко разтрува. Прокопано е най-малко прокопано към 1 километър има. Това е облицовано, направено и известно време се държаше като склад на Серги Кръстендил. Тя след като се подобриха отношенията с Македония и има политическа воля, ще стане ли този коридор тук и да мине влак за Скопие най-после? Аз вярвам, че ще стане, дошло е време тотално да стане. Аз доколко знам, оттам се работи. Тая връзка да се направи, то е, коридор номер 8 и тук е тая линия. Това е, така да се каже, вековна мечта на всички. И на Македония, и на българите от Македония, и на българите от България. Какво знаете вие, колко е прокопан от тунел? 2 км без 200 метра. Нищо няма, да, от земна, сам е баир, трябва да се копае. Обаче като пътуваме натам, то се вижда, че то си е каманяк, даже горко има къщи чисто нови, които са правени. Вие вервате ли, че коридор 8 може да свърже България с Албания? Да. Сигурни сме, че може, да. И ще стане много добре, да. И хората тук ще бъдат доволни, защото ще има просперитет. Обаче никой не мисли. Обаче, да. Кой мисли? Първанов откри нова митница, тя работила ли? Да, 5 минути не е работила. За какво даваха тия народни пари? Да биеме се у гърдите, направихме. Ми направете и целия проекта, който е за Албания натам. Да свържа тия две държави тук. Наши истински държави. Истински славянски народи. Добре, значи казвате митница, направи се 2003-та вече колко? 16 години? 16 години, 5 минути не е работила. Стои и се руши. Да, жепе митница си е, да. И гарата беше отремонтирана и всичко. Колко е тунел според тебе? Колко е копан навътре? Не знам, аз съм чул, значи 43-та, 45-та. А колко метри? Ка? Па, може би да има някои 600-800 метри, не знам точно. Значи много мал дел трябва салфашо дел да се спои. Има ли още да се копа много? Колко остава? Не, мисля много малко. Много малко. Мал дел е бил да се спои. Вашето дел е изработен до граница, нашето е... мисля, пробиение, али не е... Ага. Той профил, що трябва да биде, не е изработен.